оцелявахме, намерихме Nether портал. Сега да започваме. Преди да започваме, оставете лайк бутона и се абонирайте с камбанката да достигнем 1000 лайка и ще направя трети епизод, дори ако не стигнем. Добре, да започваме. Сега ходим. Мисля, както нови неща ще направя. Искам, да ходя. Да си направя тук, къде да не слизам, направо в това. Ще си направя стълбички, направя всичко, просто имах нещо. Само едно айрон, ще ходя за блокчета. Отивам за блокчета и ходя, ще се видим, когато взема блокчета. И добре, ходя, вече набрах. Знаете, да. Взех блокчета, сега само да се взема и стъкло. Който не знае, от пясъка може да си направите стъклата. А не да се ги вземете открити. Ако не, после ще наберем малко дърво. Сега към къщата. Хора, гледайте детайли. Като накаш, може би ще има изненада. И добре, хора, сега да изпечеме и да го видите. Или ако не искате да видите. Добре, сега чакаме да се изпече стъклото и после да го събираме. После да. Ето, хора, чисто стъкло. Ето. Ето, както виждате, това си е стъкло, да. Хора, трябва да взема канал. Трябва да взема. Чете, мисля, че няма ми стигна. Да, нещо ми стигна, точно чете. Ето и после готово другото стъкло. Добре, готово е. А сега да ходиме за дърво. Хора, нямат какво дърво долу, затова цепиме и от това. Трябва бързо да се забързаме, че да, това ще е, да, е така, че се стъмва. Взимам това дърво и приключвам, защото е много дърво в оцеляването. Ако искате още такива епизоди на Майнкрафт оцеляване, ставете лайк бутона и се абонирайте с камбанката. Добре, сега се направим още дърво. Добре, първаме си дървото и заспива. И хора, ето и хора, можем сега да си направим следите. Ето, ако искате вижте, само да си взема това. Да си взема айрон. Добре. Вече имаме щит. В този епизод може да намерим желязо, да потърсиме. И хора, ще се видим, когато направя това. И добре, хора, както виждате, вече си го направихме. Ето тук да слизаме по-добре в водата, дори ако скачаме, може да не се прибиеме. Добре, сега да видим, цепиме ли дърво, ако не сега да ходим за храна. Добре, храна. Тук няма храна. Виждам челички, няма нещо. Сигурно тук не трябва да си потушавам къщата. Тук няма ядене. Тук е без ядене стол. Добре, хора, както виждаме, това
Ома. Не, хора, сега да слезнем ето там. Майко мила. Хора, в следващия епизод ще слезнем ето тук и ще видим какво очаквате в следващия епизод. Добре, сега да храня да видя дали имам вода на себе си. Не, почти няма нищо. На... Аз не мога ли просто да скъпя водата и си така да си намерих сметка по водата. Ето ти. Нашата го... Прашка. Намерих прашка. Даже не беше прашка. Аз чакай малко, аз наливам запалка. Чакай тук. Да. Без да искам да паля гърста. Ще ви изпекал. Ево да не се накупиш. Добре, трябва бързо. Ето вода. Добре. Взех храна, колкото да имам. Не поне за нещо. Мисля, че не целих това. В следващия епизод, както ви казах, може да ходим на другата дупка. Така... Просто нямам нещо, не съм палил. Това е много добре. Така, печем си. Добре, като седи и печем, аз виждам там много храна, много. Или пък сега идем да ги убия. Ето е храната, която да я убия. Не падай. Да, браво, добро момче. А ти си. Нанамите. О, кошка. Убихте. Трето ниво. О май гад. Добре, момчета, пожалуйки. Печета е изтръгвам от тук. Или просто може да си направим някои неща, да си направим мина. Добре, само камък да вземе. Още едно камък да си направя камъни да си отли. Нали знаете? Оу. И аз го виждам. Добре, хора. Добре, чупим само малко това от нашата къща и ще го заменим. Аз ще направя всичкото, мога да си го щупа. Добре, сега правим си... Аз съм имал киска нещо. На другия ден ще... Не е правилно живота тук в Майнкрафт, нали, както знаете. Се развива. Да, хора, аз играя в момента на телефон в първия епизод. В първия епизод, както знаете, ако сте го гледали, нали, изобщо, казах, че играем на телефон и сега да спомена.
Добре, така. Добре, почти ще зале слънце. Ще се видим на другия ден. И добре, хора, ето на следващия ден. Както виждате, няма нищо, няма зъмта, няма скелети, няма нищо. Добре, а сега да си направим мина. Първо съм добия тия кокошки, как временно ги убих. Добре. Хора, имаме една идея за мина. Ето там, виждате ли е това там? Е, там ще ни е мината. Ще го искате. Ау, не насъцам се. Аз съм същит някакво. На мен е страх. Само да си взема факсите, че без тях аз съм нищо. няма да тук. Не, реших. Реших вече, няма да не. Добре, значи може да ни е ето тук, е така скрита. Да, така скрита. Ето сега да купаем надолу. Ако намерим айрон, можем да повярваме, ако стигнем незрайт пак. Добре, ако намерим диаманти, това ще е много яко. Това айрон ще не сме намерили. Та диаманти. Добре, сега купаем тая мина. И така, купаем мината. Ето, нали е изкопане без това пошли. Докато намерим желязо, това видео не приключва. Ако намериме, приключва. Ако не намериме, може пак да приключи в следващия епизод. Да намериме. Добре, така. Нали, в първи епизод намерих портал, нали, от началото и можех да скрепя щит, но аз забравих, че мога да направя щит. И така, спя в кош. И един стак вече напиша. Добре, мисля вече да прекупа, защото вижте колко много. В следващия епизод може да се върнем, в третия епизод може да се върнем тук в мината. Мед, аз не го забелязах. Добре. И в последващия епизод може да си направим друга постройка, например тайна база в последващ епизод. Уау, това е малко, те са гадни. Уау. Аре бе, елате бе. Искам да ви убия. Аре бе, малко бе. Ти не искаш, защото бе, ще му не иска. Или майка му, не знам. Добре, не ме видях. Бързо! Добре, така, добре, че си направим така сега. Да си чупим това дървоче. Не мръзна, като го гледам, колко мати. И е много гадно. Добре, така. Окей. И хора, смятам да приключа този епизод за сега. Виждате, развихме се много храна. Добре. Оставете лайк бутон, ако искате още такива видеа и се абонирайте с камбанката. Чао!